А сега новини за бюджета, увеличение на минималната заплата от до година. Това предвижда бюджет 2018. Управляващите планират тя да се повиши с 50 лева. Ще има ли повече пари и за кои сектори? Мия Димитрова по темата. Мия. Добър вечер. Плановете са от до година. Всъщност минималната работна заплата да стане от 460 на 510 лева. Повече от милиард ще бъдат дадени в социалния сектор за социално подпомагане и пенсии. Увеличение се очаква да има в сектор сигурност, като най-вероятно то ще бъде с около 5-6%. Колкото до учителските заплати, всъщност те вече са увеличени с това, което е планирано за 2018 година, но изтеглено с няколко месеца напред. Така от септември месец, те взимат с 15% по-високи заплати. Не е изключено обаче до година да има допълнително увеличение за учителите, тъй като се прави ново изчисление на бюджетите на училищата. Още в репортажа. Първа в списъка на заслужилите повече пари до година е просветата. В сектор образование се предвиждат около 330 милиона допълнително за увеличение на заплатите. Тези заплати няма да бъдат увеличени с един и същи процент. Ще има оценка. Увеличението ще бъде от 1 до 30%, като то ще бъде по-високо там, където са по-малки, по-отдалечени. В общия случай средното увеличение ще бъде между 5 и 6%. А до 2021 година заплатите в сектора трябва да се вдигнат двойно, да се дадат пари за образование, подкрепи и бизнесът. Бихме желали да се добави тук и наука. Ръст на разходите за техническо висше образование, включително държавни стипендии за дефицитни специалности. В бюджет 2018 ще има и за пенсионерите. В социалния сектор имаме над 1 милиард допълнителни пенсии към здравеопазване и към социални услуги, социално подпомагане. За сектор сигурно се предвиждат както повече пари за заплати, така и за обновяване на техниката. Чух вече числото 55 милиона. Различно ще бъде диференцирано за тези, които са с полицейски правомощия, най-вече. Пожарникарите, които утре излизат на протест, се опасяват, че 12 от всички 211 пожарни служби ще бъдат закрити заради липса на пари. Много от тези служители ще напуснат редиците на пожарната и ще се получи пак един вакуум. Затова искат поне 15% увеличение на заплатите и не са доволни от планираните 55 милиона лева отгоре. Крайно недостатъчно. Сериозни суми според управляващите се предвиждат и в здравеопазването.